Здравейте, приятели на Gameplay България! Аз съм Джоро и това вече е трети епизод от поредицата епизоди Как се прави. В този епизод ще ви запозная с програмата Camtasia Studio 7. Както знаете, в момента наличната версия е последна версия до този момент е Camtasia Studio 8. Но все пак не е още финална версия и има доста бъгове, които трябва да се отстранят. Това ще се случи в процес на нейното надграждане и когато стане готова, ще направя и на нея един бърз епизод, в който ще разясним какви са промените по самата програма. Сега ще работим с седма версия, както вече казах, и искам само да отбележа нещо, които следят епизодите на как се прави. Бях споменал, че ще ви покажа как да си настроите Sony Vegas и как да слагате ефекти върху вашите видеа. Но за жалост свалих всички версии на Sony Vegas 9, 10 и 11. Просто не може и не може да се инсталира тази програма. Не е проблема в мен. Проблема си е или в Windows нещо, или в самата програма. Просто самият пач не може да се приложи. Затова ще продължавам да си водя аз епизодите и ще се опитвам да го оправя. Когато е готово, обещавам, ще си получите обещаният епизод. Надявам се да проявите разбиране, понеже не зависи от мен. Не иска и не иска. Ако някой има някаква идея, нека пише на лично съобщение, но не знам какво става. Така както и да е, нека се върнем сега към самата Camtasia. Camtasia Studio е програма, която предоставя редакция на видеофайлове, не чак на такова професионално ниво като Sony Vegas, но все пак можем да слагаме надписи, ефекти, друго, да сливаме и заглушаваме или увеличаваме нивото на звука и доста други интересни неща. Сега, общо заето това е интерфейсът на самата програма. Тук отдолу виждаме Clip Bin. Тук в това бяло поле се сортират няколко вида файлове под знаменатели. Примерно ако искаме музика, сега ще ви покажа. Ето, музика. Тук само чалги, както и да е. Виждате под знаменател аудио. Ако добавим примерно 100 песни, всички ще са под знаменател аудио. Ако добавим някаква снимка, тя излиза под знаменател image. Същата работа. Ако добавим 100 снимки, всички ще са под един и същи знаменател, който ги разделя. Видеофайловете излизат под формата на видео и така просто едно сортиране се получава, което е доста добре и няма объркване. Не се влияе от смисъл, самото подреждане не се влияе от буквите, от азбучния ред, което също е доста добре. Сега, в този раздел можем да слагаме нещо като ефекти, но като интро. Тоест, в началото на самия клип да се появява ето това. И съответно, това е един вид интро, което може, нали, това е най-елементарното интро, което може да се направи. Ето, примерно. Оп. Извинете. Ето, Gameplay България, може да си го центрираме, да го въртим. Ето виждате, както го желаем. Но това е много елементарно интро, което все пак хората, които нямат опит с това нещо, могат да го използват. Така, ето, готово. Това тук долу, това поленце, се нарича времева линия или още таймлайн. Тук на него се придърпват всички неща, които желаем да има в нашия видеоклип. Било то, примерно, ако сте геймър, сигурно повечето от вас са такива, и сте снимали някакъв клип, примерно в нашия случай, ние имаме клипове, но трябва на всеки един клип да се сложи интрото. Съответно, фащаме клипа или цъкаме десен бутон на него и добави към времева линия. Или просто фащаме и пускаме тук. Ето виждате, че се появява.
Така, нека стартираме обаче един нов проект, за да ви покажа Dimension настройките, които излизат. Ето. Orc Must Die, втори епизод. Добави към времева линия. И излиза този прозорец, който ни пита на каква разделителна способност искаме да зададем самия видеоклип. Така. Това, по принцип, когато цъкнем на тази лента, трябва да има Recording Dimension. Точно това нещо ни трябва. Понеже това е оригиналното. Това са оригиналните пиксели, на които са заснети самите епизоди. И просто няма да има никакво разминаване. Понеже сега, ако го сложим на 640 по 360 пиксела, просто ще е ужасно качеството и ще бъде разрязано на самия екран. Ще има тук ленти, които могат да се примахнат все пак, но не е желателно. Задаваме си 1280 на 720 пиксела и цъкаме OK. Съответно сега интрото. И виждате, се добавя. Ако се чудите защо тук има аудио, а тук не, понеже си правя коментара на вече записан клип. Така. Също имаме тук и call outs, мисля, че така се произнася, които са доста полезни в някои случаи. Това примерно е за емблемки, ако имате на вашият отбор, или ако сте соло акаунт, или просто желаете да имате някаква емблемка, може да си я сложите, просто цъкате на добави нов, callout, след това тук и зареди снимка. Вече ако имате снимка, примерно така, и смаляваме. И вече имаме снимка в нашия клип. Също така може да добавим текст. Така. Виждате. Можем и да го редактираме с цветове, примерно до различни цветове. Ето тук. Различен шрифт можем да му зададем. И виждате, просто може да правим много неща, които по някакъв начин да подпомогнат и направят нашия клип по-интересен. Един вид. Така. Другото нещо, което е Zoom and Pan. Това нещо, примерно, сега няма да мога да ви покажа на този видеоклип, понеже той е с точни размери. Но нека заредим на колегата Виктор един клип. Или на Call of Duty. Така, ето. Така. Тук виждате Recording Dimension е 1000. Извинете, телефона ми звъни. 1280 на 1024. Аз обаче искам да е 720p, примерно. Цъкам на YouTube and HD и вижте сега какво става. С черни ленти отстрани. Това се оправят именно от Zoom and Pan. Цъкаме на него. След това първо избираме началото на нашия клип, понеже ако изберем примерно тук, целият клип ще върви от начало до тази точка, ще бъде в това положение. И от тази точка до края ще бъде разпънат. Какво означава да се разпъне? Ето вижте. Десен бутон и разпъни по ъглите, по-точно по краищата. Ето виждате, просто клипът се оправи. Ето къде е точката, вижте тук. Не е въобще така. Ето сега как се оправя. Идваме в началото на клипа, разпъни до по ъглите и виждате, просто клипът няма никакви грешки. Така. Приятен за гледане с добра резолюция. Виждате? Всичко е както трябва. Така. Също така можем да регулираме и аудиофайловете. В момент само да добавя една песен, понеже това не се поддържа. Ето. Добавяме аудиофайл. И примерно сега вече можем от аудио секцията да увеличаваме, да намаляваме звука, да го засилваме, да примахнем аудиоточките, да активираме нещо като вълна, т.е. леко покачване до връхна точка на звука.
Също така можем да активираме и примахване на звука. Ето виждате. Така, Voice Optimization, това е да оптимизирате гласа си като мъжки или като женски. И общо взето можем да увеличим звука много. Вижте, сега сме на 100%, вдигнахме го до 400, което наистина е доста силно. Това би помогнало на хора, които са примерно с по-слаби микрофони. И ако се чувате по-слабо, де-факто с тази опция можете да си повишите нивото на звука. Просто маркирате целият аудиофайл и увеличавате. Така. Другото нещо, което е, можете да заключвате секциите тук в времевата линия. Примерно сега, както аз съм го сложил и маркирам ето така. И вижте сега, когато искам да изрежа примерно звука. Кът. Момент. Не, тук не става, понеже не е под него, а е на втора линия. Но по принцип се отрязва и самият видеоклип. Как да се предотврати това нещо? Просто цъкате ето тук на това катинарче. По този начин вие заключвате тази линия и няма никакъв шанс да се изтрие нещо от тук. До момента, в който вие не го отключите. Вече така е съвсем допустимо да изтриете нещо без да искате. Другото нещо, което може да направите, е да добавите ефекти на самият курсор. Ето, виждате, така можете да си направите някакви неща, като цъкате да се разпръсква, да се вглъбва. Това са вече някакви дизотийки, които не вярвам, че някой ще ги използва. И можем да добавим надписи към самият клип. Ето. Представя как се прави. И ето виждате, появява се в началото на нашия клип. Това в интерес на истината се появява като картинка. Ето виждате, тук сега върви. И започва, но вие ще чувате и звука. Ще го махна. Ето и самият клип си започва. Вече Picture in Picture, това е картина в картината, да записвате от вашата камера, но в момента ми е изключена самата камера и няма как да ви покажа. И вече когато сте нагласили всичко и искате да запишете вашият проект, просто цъкате на Produce and Share. В интерес на истината може да записвате с Camtasia вашият десктоп, каквото правя аз в момента. Ето вижте. Това е атрибутът, с който може да записвате вашият десктоп. Всяка една Camtasia го има. Няма начин вие, примерно, да го нямате. И сега нека го запаметим. Излиза ни този магиосник, който ни пита каква резолюция искаме да го запишем. В принцип най-добре е HD или Web. Така. Цъкаме тук и вижте сега. Dimension 1280 на 720 пиксела, формат MP4 и описание създава висококачествени и нискоразмерени MP4 клипове за интернет браузерите, така да го наречем. Цъкаме Next. Тук вече ни пита за име. Gameplay.bg, къде искаме да го запишем, да организирали всички файлове в една подпапка и съответно вече тук имаме възможности да ни покаже резултатите, по-точно на какъв битрейт е записано, на какъв формат, какъв е размера на файла и имаме възможност да се изпълни самото видео след самата обработка. В момента, в който цъкнем Finish, започва обработката на видеофайлът и просто трябва да изчакаме. Това беше общо взето от мен. Малко по-дълъг е този урок. Увлякох се малко. Надявам се всичко, което казах да ви беше полезно и забавно. Това е най-важното. Ако имате някакви въпроси, питайте в коментарите или на лично съобщение. И това беше от мен, Жоро. До следващия път. Чао и благодаря за отделеното време.